Добро утро! Епизод 669 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Пламен Петров, а темата за тази сутрин е големи планове плюс малки стъпки. Тоест имаме тези две основни променливи тогава, когато трябва да свършите каквото и да е. Дали, независимо дали е нормална работа или трябва да инициирате промяна и трансформация в екипа си, първо трябва планиране. И след това екшън, малки стъпки или големи стъпки. В зависимост от това колко са големи плановете или колко са големи стъпките за изпълнението на тези планове, ще изведа и ще ви запозная с 4 основни уравнения. Т.е. променявете ще бъдат големината на плановете и големината на стъпките. Малки планове, малки стъпки, малки планове, големи стъпки и така нататък. Но едно по едно ще минем през тези 4 уравнения. Аз съм извел някакви зависимости за това до какво водят тогава, когато има големи планове с големи стъпки или големи планове с малки стъпки. Но преди това анонс за 26 февруари, обучение в Zoom за ръководители на екипи в малка група. Така че в момента, в който слушате този епизод, ако може да проверите на сайта на Equinox Partners, обучение за ръководители на екипи на 26 февруари, ако има места. Ще има регистрационна форма, ако няма места, ще има сигнал за това, че местата вече са свършени. Тези отворни обучения са възможност един път в месеца да се срещнем с хора, които слушат от една страна подкаста, хора, които четат книгите, което ми напомня да ви споделя, че скоро предстои публикуването на третата книга «Бариер пред промените». По какъв начин да ги идентифицирате тези бариери и как да ги преодолеете на първо място у себе си и на второ място да подкрепите екипа си. Така че обратно към темата големи планове плюс малки стъпки. Ето какви уравнения се получават в работата, когато се комбинират по различен начин големината на плановете и големината на стъпките. На първо място, нека да приемем, че имате малки планове и малки стъпки. Тоест, нямате амбициозни цели, съответно няма амбициозен така план за тяхното изпълнение, няма екшън, няма усещане за спешност. До какво води? Хайде преди да ви кажа, нали, през моята призма, до какво води малкия план и малките стъпки? Отговорете си вие. Ако имате малки планове в екипа, плюс малки стъпки, до какво води? На какво е равно? Малки стъпки, по-скоро малки планове, плюс малки стъпки, равно на какво? Лично за мен е малки планове плюс малки стъпки е равно на постепенен застой. Тоест има едно намаляване на скоростта и малко или късно, рано или късно човек губи форма и влиза в режим на застой. Следващото уравнение е малки планове плюс големи стъпки. Тоест, какво означава това? Искате да постигнете нещо, но не отделяте време за от една страна за план, за планиране, но също време правите големи смели стъпки в спорадични посоки. На какво е равно това да отделите малко време за планиране, да създадете малки къси планове, но също време големи стъпки? Малки планове плюс големи стъпки равно на какво? Моето уравнение, това е равно на малки планове плюс големи стъпки е равно на бърз провал. Бърз провал, защото енергията, ентусиазма се сблъскват челно с реалността. И тогава, когато не е планирано, не е целеположено, не е прекарвано време да се изследва какво всъщност искаме да постигнем, колкото и големи стъпки да правим, това ще доведе до бърз провал, щом няма планиране. Уравнение номер 3. Големи планове плюс големи стъпки. На какво е равно това? Големи планове плюс големи стъпки. Т.е. тук прекарате достатъчно време в планиране и съответно зад тях, зад тези планове стоят и големи амбициозни крачки. Лично за мен е тогава, когато това нещо се прави на устоп, води до изтощение. Много големи планове, много големи стъпки,
понякога дори това, че са големи плановете, не означава, че са перфектни. Те може да са много амбициозни, да са направени добре, но колкото е по-голям обсега на планирането, толкова точността на плановете намалява. Така че това означава, че вероятността някъде да не сте пресметнали добре времето, да не сте пресметнали добре хората, се увеличава в отрицателна посока. Големите планове плюс големите стъпки с течение на времето водят до изтощение. И последното, четвърто уравнение, което е и заглавието на днешния подкаст, до какво водят големите планове плюс малки стъпки. До много различни неща могат да доведат, но интересно е и ще доведа до това, до което от една страна очаквате да видите, ще се прояви ефекта на самоизпълващото се пророчество, но едно от нещата, до което може да доведе големи планове плюс малки стъпки, е равно на устойчив прогрес. Тоест прогрес, който с търпение, внимание към детайла, калибриране на това, което сте целеположили, това, което реално се получава, големи планове плюс малки стъпки, е равно на устойчив прогрес. Сега, всеки сам за себе си може да идентифицира в кое от тези четири уравнения попада. И второто нещо, което може би е по-важно, в кое иска да бъде. Ако не ви се занимава с планиране, съответно, т.е. имате малки планове, може да имате малки или големи стъпки, малките стъпки водят до постепенен застой, големите стъпки до така бърз, може би, разък провал. Съответно, ако обичате да планирате, да целеполагате, да визуализирате какво искате да постигнете, тези големи планове са проводите с големи стъпки, това може да доведе до изтощение, ако е с малки стъпки, може да доведе до устойчив, но малко по-бавен прогрес. Сега, другото нещо, което трябва да бъде отчетено, че е възможно да имате цикличност в предпочитанията. Т.е. сега в момента може да се отчетете, че искате да планирате, искате мащабни големи стъпки. Това е окей. Okay. В началото на кариерата е нормално човек да попадне в уравнението с големите планове и големи стъпки. И естествено с съответната цена, която се плаща за това уравнение. Ако се появи голямо изтощение, обичайно се задейства ефекта на махалото и се отива в уравнението с малките планове и малки стъпки. Но това естествено е до определен момент. Големите планове плюс малки стъпки, това уравнение не е особено интуитивно. Когато има големи цели, те предполагат и масивни действия. Но вместо масивни действия, ако имате малки, но постоянни стъпки, това въпреки, че не е особено интуитивно, е много практично. А в един момент може да се окаже единственото възможно. Т.е. да имате малки, систематични стъпки вместо големи скокове. Промените се случват особено лесно, най-вече тогава, когато нямате друг избор. Така че, ако малките стъпки са единствения възможен избор, тогава това всъщност опосредства и реализирането на промените. Кажа ви сега в края на този епизод да прегледате четирите уравнения. Ще ги сложа като описание на епизода, така че независимо къде го слушате или го гледате в YouTube, този епизод, може да видите четирите стъпки. На първо ниво да видите вие къде сте спрямо вашите амбиции за екипа, но естествено всичките тези епизоди са полезни, когато се правят заедно с екипа. Тоест да видим ние в момента планираме ли, какви са ни плановете и какви са ни стъпките за изпълнение на тези планове. Къде сме в момента, в кое уравнение искаме да бъдем и съответно как да затворим, ако има разлика между мястото, където сме и мястото, където искаме да бъдем. И забележете, тук става въпрос за начин, по който се работи, а не мястото, което сте достигнали в работата. Тоест, плановете и стъпките са начин, по който могат да ви помогнат да идентифицирате по какъв начин работите и по какъв начин подхождате към работата. Това беше за днес епизод 669. Големи стъпки, по-скоро големи планове, плюс малки стъпки, поне към момента. Лично за мен това е уравнението, което на мен ми харесва най-много от тези четири уравнения.
големи планове, но малки, устойчиви, постоянни стъпки към тях. Това беше за днес, хубав ден ви пожелавам и до скоро!